Здравейте! Започва Бизнес форум по AgroTV. В предаването ще видите в какво да инвестират земеделците, за да запазят стойността на парите си. Специалистът Филип Лазаров говори. Считаме, че момента за инвестиране в технология е подходящ. Даниел Минев с препоръка. Проектите по европейските програми трябва да се разглеждат бързо. Едно такова разглеждане с години на проекти е тотално пагубно. В отговор на зелената сделка и за повече рентабилност. Цената на торовете ще продължава ли да расте и има ли нужда от презапасяване? Голямата си част от агротехниката на пазара е договорена през миналата година. В момента се правят заявки за третото тримесечие на настоящата. Заради липса на някои компоненти, предимно желязо, редица заводи на западни компании затвориха производствата си. Въпреки това машини има, но въпросът е на каква цена? Ето вижте. За последните 15 месеца средното ценово увеличение за едни и същи продукти е от порядъка на 24-25%. И това е обективна действителност. Естествено, при различните доставчици увеличенията са различни. При основния ни доставчик имаше 6 поредни увеличения. Нали? То не става шоково, то става поетапно, но то отразява динамиката на цените на суровините и материалите. При това го отчита също, отчитайки съотношение търсене предлагане на готови машини. Логично е да се предположи, че при така активен пазар, а пазара в момента е активен, поради обстоятелството, че цените на земеделската продукция са доста високи, а и очакванията за добиви са също оптимистични. Те миналата година бяха добри, тази година са аналогични. Това означава, че ще има така прилична парична маса за инвестиране. При инвестиционното оборудване, то затова е инвестиционно, защото в крайна сметка, когато имаш увеличение на цена, важното е ефективността на технологията, която прилагаш, за да може стойността на инвестицията да бъде изплатена в по-кратък срок. И при то отразява инфлационния индекс в момента, който е съизмерим, мисля, с тая динамика. Това, което можем да кажем, е, че за всички колебаещи се, считаме, че момента за инвестиране в технология е подходящ. И при равни други условия, при постоянно растящи цени на суровините и на нещата, които формират преките разходи, а това са всичко, което реално влиза в обращение в рамките на една стопанска година. Нали, това са семена, торове, препарати и всичко останало, но то е пряк разход. При такава динамика на цените, при торовете, например, е огромна. Единственият начин да се излезе от ситуацията и да бъдеш рентабилен е в инвестиции в технология. А при кои машини, при зърнокомбайните, при тракторите, при качната техника, къде се забелязва най-така високо увеличение? Това е сложно да го кажа. Значи, по принцип, най-високо увеличение би следвало да има при машините с най-висока добавена стойност, което означава, че колкото е по-висока степента на сложност на една машина, нали, толкова предполагаме, че цената би следвало да е най-увеличена процентно, в процентно отношение. Това не е така обаче, поради простата причина, че в момента отразяваме динамиката на цените на основните компоненти и ресурси. Това е аномалия. Нали. Например, цената на желязото е, нали, много скочила, цената на горивата са много скочили. Тоест, това означава, че в момента ние виждаме различен процес от нормалната логика, нали, на обичайните процеси. Основната причина е увеличението на цените на компонентите. По-високата цена вече на земеделските машини плаши ли земеделските производители и усеща ли се отлив от покупка? Тя и да ги плаши, и да не ги плаши, това е реалността. Няма какво да се плашат, просто трябва да бъдат ефективни. Това, което има да идва, то ще дойде. Просто трябва във всяка една ситуация внимателно да се обмисля рационалността и рационалното начало трябва в основата на всеки инвестиционен процес. Доколко програмите влияят на обновяването на агропарка у нас? Разговаряме с Даниел Минев, председател на Асоциацията на търговците на агротехника. Пряко това се усеща чак след приключване на разглеждане на приемите, защото в момента, в който се обявят мерките, всъщност и активният период на прием е периода, в който само се планират проектите. Изпълнението следва с доста голямо закъснение, което през последните години се натрупа, за съжаление,
и доста от проектите са забавени, в предишните периоди не се разглеждаха ефективно, да не кажа, че и въобще на практика не се разглеждаха. Така че, има повишено търсене, но то не е драстично по-различно от това, което е нормално за пазара. Начинът, по който са направени проектите за земеделска техника, удовлетворява ли ги? Аз мога да изразя моето лично мнение. През последните програмни периоди категорично начина, по който се обявяват приемите, като започнем от структурирането, прозорците, в които се обявяват, са изключително кратки, изключително дълго време се бавят разглежданията. Давам пример. Проект, който е разгледан и одобрен след 2 години, такава техника вече няма на пазара. Динамиката на пазара в последните години е изключително голяма. Моделите се сменят на годишна база, да не говорим за цените, които в момента и съвсем са в неконтролируема спирала. Така че едно такова разглеждане с години на проекти е тотално пагубно за бизнес плановете, ако щете. Те стават нерелевантни. Така трябва да се планират тези приеми, че да могат да се направят първо в по-широки прозорци, по-регулярно да се приемат, а защо не и постоянно да става на ролинг база, както се казва това, и в същото време да няма забавене в разглеждане. Трябва ли да има целеви средства за обновяване на земеделските машини, още повече, като се има предвид, че навлизат и много нови технологии, отговорни за рентабилността? Категорично трябва да има целеви средства за обновяване на техниката във всички сектори на земеделието. И тук държа да отбележа, че е изключително важно да се обединят секторите, а не да се противопоставят един на друг, защото в последните години наблюдаваме една изключително неприятно противопоставяне и борба между секторите по отношение на това кой трябва да бъде субсидиран и кой не. Всички трябва да бъдат субсидирани, трябва да се намери правилната формула, тъй като има средства, с които могат да бъдат субсидирани, за да може да се стимулира обновяването на техниката навсякъде. Изключително важно е това, защото това води до ефективност на стопанствата. Тук не говоря само съвсем не говоря само за зърнопроизводство, напротив, във всички сектори има нова техника, автоматизация и така нататък, което е добре да бъде стимулиран. Обновяването на агропарка си върви така или иначе, просто върви с темпове, които не са достатъчни, за да се постигне едно здравословно обновяване на техниката, така че тя да не застарява. Ще ви дам пример всъщност елементарен пример. В България работят над 40 000 трактора на годишна база. Това е по данни на Министерството на земеделието, по регистрациите, които и проверките, които се правят всяка година, и около 9 000 комбайна. Тракторите са над 40, казвам, те са над 45 000. Така, ако погледнем регистрациите на нова техника за една година, в момента няма да говоря за конкретна година, но в изминалите 3 години цифрите са подобни. Новите трактори са малко над 1000. Всеки може да направи една елементарна калкулация и да сметне колко години ще бъдат необходими тези 40-45 000 трактора да бъдат обновени с нови машини, ако на годишна база се регистрират и се купуват 1500 нови трактора. Същата е ситуацията и при зърнокомбайните. Новите зърнокомбайни, които се регистрират в страната, са от порядъка на между 120, 30 до 180 в последните няколко години. На фона на над 9000 работещи зърнокомбайна, картината е същата. На практика ще отнеме неограничен брой години, т.е. никога с тези темпове никога машините няма да бъдат обновени. Не само това, те ще продължат да застаряват. Не случайно в страната се виждат все още и ще се виждат и занапред машини, които са над 10, 15, 20 годишна възраст, които буквално се разпадат по полетата. Ако агропарка се обнови, сколко би се вдигнала производителността като цяло, каква полза би имало към брутния вътрешен продукт на страната ни?
На първо място парка няма как да се обнови за, така, за кратък период от време. Разбирате, че дори и с сериозни стимули, работещи стимули в посока на обновяване на, на техниката, няма как да, да това да стане за една-две години, но в рамките на един около 8 до 10 годишен период при сериозни стимули и правилно използване на средствата, може да стане значително подобряване. По отношение значително обновяване. По отношение на ефективността, разбира се, това е изключително трудно да се дефинира точно, но това, което бих казал, е огромна разлика би имало едно такова обновяване. Защо? Защото една машина, която е над 10 години, ако вземем зърно комбайн, нейната ефективност е, и производителност е не повече от половината на това, което може да се получи с една съвременна нова машина. Само в последните генерации, от последните две години на автоматизация на, на зърнокомбайните, при много от съвременните машини вече това е постигнато. Говоря за автоматизация, пълно автоматично управление на, на настройките на жътва. Само от тези системи се получава между 10 и 20% повишена ефективност. Само това говориме за сравнение между една-две години генерации на машините. Затова казвам, че при машини, които са над 8-10 години, поне 50% по-добра продуктивност и производителност може да се постигне, ако не и повече. Това е огромна цифра. Да не говорим, че структурата на стопанствата се променя постоянно. Виждаме в последните години, че инвестициите са във все по-големи и по-производителни машини. Това не е случайно. Необходимостта от намаляване на себестойността на продукцията, намаляване на разходите е съществена. Земеделците знаят много добре, че в условията на в днешните условия на, на много динамични цени, но и сравнително ниски доскоро, единственото върху което могат да влияят е себестойността на продукцията, т.е. разходите. И тук идва изключително важният момент в инвестициите в нова техника. И не случайно земеделците, които го знаят и го осъзнават това нещо, го правят и инвестират, независимо от това дали има субсидии или няма субсидии. Защото инвестицията в нова техника води до подобряване на рентабилността. Да, естествено, това е разход, който, затова казвам инвестиция. Това е нещо, което се инвестира, изплаща се за няколко години, но след това води до значителни спестявания. Предаването Бизнес форум следва да видите. В отговор на зелената сделка и за повече рентабилност. Торовата индустрия е разработила специални формулации, в които азота да не се изпарява и да не се изтича във водата толкова лесно. Цената на торовете ще продължава ли да расте и има ли нужда от презапасяване? Нашият съвет е просто да не се чака последния момент. Високата цена на селскостопанската техника не е проблем. Тук не е проблема и не е страшното това, че цените на машините се увеличават. Най-страшното е невъзможността те да се произвеждат. С колко процента са се увеличили селскостопанските машини и ще продължават ли възходящата тенденция? Христофор Бунарджиев с коментар по темата. Господин Бунарджиев, усещат ли се вече инфлационните индекси върху формирането на цената на селскостопанската техника и това земеделските производители да купуват? Това е процес, който не само се усеща, това е процес, който продължава вече със своята история от повече от една година. Всъщност всичко започна още миналата пролет, но тогава темповете на нарастване бяха значително по-малки, да кажем 2-3%, но от началото на тази година имаме две крупни увеличения, веднъж с 9 и веднъж с 4%. Така че ако погледнем кумулативното увеличение за една година, мисля, че вече е около 30-35%. Което е наистина един сериозен ръст в цената на селскостопанската техника. Но виждате ли, тук не е проблема и не е страшното това, че цените на машините се увеличават. Най-страшното е невъзможността те да се произвеждат. Преди две седмици
екип от нашата компания, всички търговски представители от цялата страна, плюс търговския директор, посетиха един от, всъщност двама от нашите доставчици. И това, което ни казаха колегите, е, че имат метал, имат стомана само до края на юли единия, а другия до края на август. Тоест тук не стои въпроса за цена, тук стои въпроса за наличие на материал, от който ще продължи производството на машините. Така че, като имаме предвид произхода на стоманата и на металите в Европа, а това са двете държави, които в момента са пряко засегнати в конфликта, смятам, че Русия няма да има възможност изобщо да изнася метали, т.е. нейният внос в Европейския съюз ще бъде забранен, а Украина няма да има възможност, защото нейните заводи бяха тежко бомбардирани и повредени от руската армия на агресора Путин, в резултат на което, знаете, най-големият завод за производство на метали в Европа, Азовстал, в момента е почти сринат до основи и при него най-вероятно няма да може да се извърши ремонта, трябва да се прави ново строителство на завода, което ще отнеме сигурно 10 години. Така че аз виждам сериозни проблеми, не толкова с цените на земеделската техника, на машините, а по-скоро с възможността изобщо за тяхното производство. Тоест тук в веригата на доставки трябва да бъдат включени други производители от други континенти, т.е. Русия и Украина да бъдат заменени, да кажем, с стомана от Бразилия или стомана от Америка, от Канада. Това ще наруши сериозно доставките. Какви са тенденциите, какво прави индустрията, за да намали вредното влияние на химията в торовете? Необходимо ли е да се запасяват земеделците и да трупат количества в складовете си? Отговорите следват. Най-после земеделието вече стана част от сегашното бъдеще, в което всички се опитваме да опазваме околната среда по-добре и да се грижим за природата, която ни дава всичко. Защото не можем винаги само да вземаме, трябва също и да даваме. Затова вече торовата индустрия е разработила специални формулации, в които азота да не се изпарява и да не се изтича във водата толкова лесно, като е подобрен с инхибитори. А също така фосфорните торове вече има добавени и полимери, които забавят също така изхъбяването на фосфора, за да може да бъде пълноценно усвоено от растението. При тези цени е от изключителна важност да спазваме торовите норми, да не хвърляме просто така, да кажем, че има нещо, да се съобразяваме с температурата, с валежите и съответно всички оптимални условия, за да могат тези пари, които ние инвестираме в полето, да бъдат оптимално усвоени. Като иновации, голямата стъпка в основното хранене са вече технологиите за защита на азотните торове и конкретно на карбанида като продукт, който е с големи загуби при високи температури под формата на изпарение на амоняк и немалки загуби от отмиване на нитратната форма при нейното преобразуване от амониева. И в Европа това е, да кажем, новината в технологичен аспект в азотните торове в последните години. Гледна точка опазване на околната среда, България няма някакъв съществен проблем с емисиите на амоняк. Тези емисии се следят, има европейска регулация по въпроса, те могат чрез сателити да се следят. Имаме проблем с евентуалното отмиване на азотни съединения в подпочвените води, което е друг екологичен проблем, на който тази технология също влияе. И по принцип очакването е Европа да става все по-рестриктивна в тази регулация за емисиите на амоняк. Тоест, рано или късно и при нас това ще дойде като натиск да се използват все по-малко конвенционални азотни торове, които могат да се изпарят в атмосферата, както карбамида като амоняк или други нитратни торове с много по-голямо внимание ще се употребяват, за да не се отмиват в подпочвените води. Алтернативата е карбамид с инхибитори. С инхибитори оскъпява ли допълнително продуктите? Тя не само, че не оскъпява,
При моментните нива на азотните торове, които много се повишиха по най-различни причини, които знаем, всъщност от гледна точка себестойност на декар има много по-голям икономически смисъл при тези нива на азотни торове. Така че тя е изключително рентабилна, отплаща се, не е нещо скъпо. Да, някои земеделци се плащат от цената на тон, но в крайна сметка за тях би трябвало да е важна цената на декар. В тези бурни времена и динамични цени и на азотните, и на фосфорните, и на калиевите торове, може би трябва да кажем и малко по въпроса за доверието. Доверието в качеството, доверието в точността на количеството, доверието в наистина приложени новите технологии за защита на торовете от загуби. Всичко това формира една по-висока рентабилност за земеделските производители. В момента торовия пазар е изключително турбулентен, динамичен. Има много неясноти, движения нагоре-надолу на цени. Един добър подход за земеделците е да се опитат да осредняват риска, а не да се очаква в последния момент да се купува, защото може да се стигне и до проблем с наличностите. А нашия съвет е да се подхожда своевременно и поетапно да се правят покупки, защото може да има и логистични проблеми, може да има проблеми с снабдяване. Не е необходимо да се, според нас, да се презапасяват земеделските производители. Нашия съвет е просто да не се чака последния момент, защото в един момент може да не е въпроса на цена, а и на количество да го има на време. При азотните торове има по-голяма динамика нагоре-надолу, като че ли за фосфорните и калиевите има очакване нивата да са същите или по-високи от момента, но само времето ще покаже и геополитическите събития, които влияят на нашия район, а и на световните пазари, от които ние сме част. Цените не се формират в България, те се формират на световния пазар. Вторият пазар е изключително динамичен. Като цяло не само войната в Украина се отразява почти на индустрията, а като цяло поскъпването на суровините в световен мащаб, виждате, изключително динамичен е. Зависимост, нали, от започвайки азотни торове, там пряка зависимост върху цената влияе цената на газта. Специално при МПК формулациите и при фосфатите там е цената на суровината, които основни са в Египет и Марокко. А сега прогнозите са тенденцията да се запази към увеличение на цената на основните торове, които се използват както в България, така и в целия Европейски съюз, като се очаква дори есенната кампания да има недостиг на някои от основните формулации, които сме свикнали да използваме в Европейския съюз. Това си е така тенденция, която е в процес на развитие нагоре. Аз не вярвам, че скоро че могат да се върнат цените в тази зона, в която ние сме свикнали да я познаем. Порядъка между 600, 700, 800 лева за тон, както бяха миналата есен. При азотните торове там вече нещата са малко по-различни, тъй като там вече влияят цената на газта, локацията на завода, транспортните разходи, защото знаете, че транспорта страшно много се увеличи. Цената на горивата като цяло, което също влияе върху крайната цена, говорим за торовете, и това неминуемо всичко върви нагоре. И тенденцията е така, поне за сега. Сега много е важно, така, ако можем да дадем един съвет на фермерите, няма нужда от паника. По принцип винаги има торове, винаги е имало и винаги ще има. Но чисто от логистична гледна точка, съветът ни е да предвиждат регулярно преди кампания да се осигуряват с торовете, които им са необходими. Това може би ще повиши, според мен, необходимостта от направата на почвени анализи, защото сега до момента взимаха се МПК формулации, без да се правят почвени анализи. Просто се слагаха торове 20, 25, 30 кг преди като основно торение. По време на вегетацията коригиране с листни торове и азотно хранене. Сега може би това нещо до някъде ще доведе тази ситуация с цените и с така затруднените доставки. Може би ще се наложи да правим вече малко по-грамотно земеделие и съответно да се направи научно обосновано торение, а не просто на калпак.
което може би по някакъв начин ще се ще наложи някакъв ред, ще вкара някакъв ред в торенето и в съответно в потреблението. Но по принцип, винаги когато наближи кампания, според мен е хубаво е фермера, ако имат възможност в базата си, да имат налични количества, за да може чисто логистично да нямат проблем с забавяне на доставките от там нататък и с изтърване на агротехническите срокове. Криза за здраве едва ли ще има. Въпросът е на каква цена. Категорично според мен не е необходимо фермерите да се презапасяват с торове, тъй като това са количества с торове на склад, които по принцип така или иначе те си имат период на съхранение. За азотни торове, които са без капсула и без серна гранула, са до 9 месеца. Няма как да го съхраняваме повече от 3 години, от 9 месеца. Нали? Не може да го съхраняваме 3, 4, 5 години, тъй като той вече няма същия състав, няма същата гранула. При МПК формулациите и при другите фосфати, другите гранулирани торове, като фосфати и калиеви торове, там вече периода на съхранение е малко по-голям, но също трябва да имаш добри условия, за да няма сбиване и образуване на буци, така че едно голямо съхранение при запасяване на торове е абсолютно излишно. Вие гледахте Бизнес форум. Останете с Агро ТВ.